Здравейте! Повода за нашата сбирка днес е кандидатурата на Десислава Атанасова за конституционен съдия. Това е апогея на съдебната реформа, за която слушаме едни 10 години. Съдебна реформа, която се разнася като байрак от политици, които нямат представа къде е съдебната палата в София, и от други такива, които им става лошо, като чуят, че нямат съдебна практика. Десислава Атанасова е кандидатура не просто на ГЕРБ и присъдружните им ПП и ДБ. Тя е всичко от това, което не трябва да бъде не само Конституционния съд. Един съд не трябва да бъде. В Конституционния съд, който е всъщност най-високопоставеният съд у нас, трябва да влизат юристи. Оставете какво пише в Конституцията с високи морални качества. Това у нас е просто мит. Там трябва да влизат юристи. Хора, които имат идея от практика, хора, които имат идея от прилагане на закона. Това, от което има Десислава Атанасова, с което аз с нея съм напълно съгласен, е уникална юридическа практика. Ще го илюстрирам с един простичък пример, след което ще приключи, ще дам думата на останалите. Десислава Атанасова знае как през промените на преходните и заключителните разпоредби на Закона за здравето да промени НПК или наказателния кодекс. Това е наистина уникален опит, несравним с нищо в юридическата вселена изобщо. Защото това е абсурдно за една правова и демократична държава, точно както е абсурдно въобще подобна номинация, подписана от Пеевски, Борисов, Христо Иванов, Киро и вся остальная политическа папълча. Аз не знам дали има нещо, което да добавя повече от казаното от Николай, но Конституционният съд не е съд, който издава присъди. Това е едно място, на което се намират хората, които служат нещо като горна камара, която преценява това Народно събрание дали актовете му са законосъобразни спрямо основния закон или не. Практиката през последните 10 на 15 години показва колко неща бяха атакувани пред Конституционния съд и отпаднаха, докато Десислава Атанасова беше в Народното събрание и твореше закони. И то не просто тя твореше закони, а в качеството им на управляваща партия. Тоест основно това са закони, предложени от ГЕРБ и Министерския съвет на ГЕРБ. И сега този човек бива изпращан на едно място. Предполагам, че Мария след мен ще каже, но под предложението за издигането ѝ се подписаха и тези, които твърдяха, че не се понасят с приятелите си от сглобката. Тези подписи означават, че вече се понасят и се обичат. И се харесват. И не е сглобка, а е коалиция. И то коалиция по желание. По любов? Да. Вече не могат да говорят онези другите оправдания за пред собствената си публика. Не могат. Тези подписи означават това. Не знам дали хората се интересуват от това, кой ще бъде в Конституционния съд и какъв е Конституционния съд. Но със сигурност в края на деня някой го обезличава. Влизането на все повече политически лица, без истински юридически стаж, защото Народното събрание, общо взето, придобиваш знания като юрист, в кавички, за да променяш преходни и заключителни разпоредби, или надяваме се да са все повече тези, които могат да променят по същността законите в своята компетентност. Но това, което аз знам е, че след тази номинация ние можем да кажем две неща. Едното е, че Христо Иванов, Кирил Петков, Делян Пеевски и Бойко Борисов не са просто сглобка коалиция, както каза Арман, но те са и в една унизена част. Тези, които арестуваха Бойко Борисов, вече без проблем се подписват с него, управляват с него, номинират председателя му на парламентарна група за едни високи морални качества, ли казвахме, че има? Да речем. И обезличават Конституционния съд. Защото да цитираш Кристиян Таков не те прави нито повече юрист, нито това, че ще пазиш правото дори от закона или закона от правото, или както иска тя да го нарича, каквото и да каже, няма никакво значение. И второто, което е, хората се интересуват единствено и само от това, че в момента няма инсулин в аптеките, като едно от лекарствата, тресиба, които са животоспасяващи, от това, че цената на яйцата за последната седмица нарасна с 1 лев, въпреки намалението на инфлацията, за това, че работодателите винаги са в
лошото място поставени и никой не се грижи за тях. Въобще не минавам през лицето на Десислава Атанасова. Тя измина един дълъг път. Не смятам, че тя няма компетентност да ръководи една парламентарна група като тази на ГЕРБ. Напротив, справяше се добре. Въпросът е каква е работата, която ще прави в Народното събрание. И искам последно на вас двамата да ви кажа, че всъщност Гешев продължава да управлява през Десислава Атанасова в Конституционния съд. Това ли беше жената? Да, имаше на една която жена, той която се го обади. беше предупредила. Не питайте мен, аз не си говоря нито с другия. За да приключиме, искам да ви обърна внимание на следното нещо. Кандидатурата на Десислава Атанасова ще ликвидира не просто Конституционния съд и въобще илюзията за право в ред у нас, ще ликвидира нещо много по-важно. Конкурса за юрист на годината окончателно, доколкото ще има една единствена и вечна кандидатура, а именно Десислава Атанасова. А иначе, ако трябва да сме сериозни, ние познаваме Борисов. Борисов използва Конституционния съд и ДЕСА, за да се отърве от нея и да се покатери нагоре по стълбичката. Това прави. Ние познаваме добре Борисов. Така че хубаво е да знаете какво се случва.